колеги, благодаря ви за вниманието, благодаря ви за присъствието и че сте тук. Хубаво е, когато се събираме по хубави поводи. Знаете повода за пресконференция, именно удължаването, обновяването на така дългогодишното вече сътрудничество на професионален футболен клуб Левски с Дживадем. Така че направо преминаваме към представянето на хората, които участват в днешната пресконференция. От прозореца на сам господин Красимир Иванов, изпълнителен директор на Левски, и господин Андрей Марков, който е представител на групата на GBDM City Clinic и управител на GBDM City Clinic, университетска болница. И Калитян, футболист на Левски, който също ще вземе участие в тази пресконференция. В началото давам думата на изпълнителния директор на Левски, господин Красимир Иванов. Добър ден на всички. Благодаря ви, че удостоихте внимание днешната пресконференция. Ние, подготвяйки се за днешния ден, решихме малко да се опитаме да подходим към днешния ден с една идея, как да кажем, по-различна гледна точка към това. Очевидно, от страна на клуба, ние сме много доволни от партньорството, което имаме с Дживадем, но аз поне се постарах така да ви разкажа малко повече защо това е отвъд така формалната страна на едно партньорство и какви са ползите всъщност, които ние имаме като клуб и защо тая връзка нас ни радва много и какво ние научаваме от нея. Ние като клуб сме много доволни, че получаваме една много висококачествена услуга, работейки с болниците в групата, защото то де-факто е пряко свързано с дейността на клуба. Всичко, което ние правим, започвайки от подписването на футболисти до тяхното ежедневие, рано или късно опира до ползването на едни медицински услуги и за нас е от изключително важна характер да получаваме съответното качество, защото това първо на нас ни гарантира, че ние сме успешни в това, което правим. Другото много важно нещо, което ние получаваме в работата с Дживадем е способността на една така огромна организация като тях е да работи в нашия ритъм. И това е, може би, един факт, който не може лесно да бъде оценен или бъде видян, но не един път ние сме ги поставили в ситуацията да им се обадим в петък вечерта в 6 и да им кажем, ние всъщност утре сутринта имаме нужда от нещо да се случи, или пък да им се обадим в 11 часа вечерта и да кажем, ние имаме проблем с някой и те да трябва да бъдат, да отреагират добре. Може би толкова е присъщо на болничната дейност по някакъв начин, че те трябва да могат да го правят, но за нас като организация е много важно да знаем, че ние имаме такъв партньор, на който и тук в тая зала са и хората, аз на които се обаждам, когато възникват такива проблеми, което за нас е радостно и ние затова сме много доволни от партньорството, което имаме. Другото нещо, което може би пък съвсем не се вижда е, че всъщност това е, може би да звучи като клише, ама и един образователен процес, защото ние нещата, които научаваме от работа с хората от болницата, също ни помагат на нас дори лично и като организация, защото присъщо на медицинската дейност е всичко да се прави с едно ниво на професионализъм, което дори не присъщо за много други професии. Господин Марков ще разкаже какво коства една медицинска грешка, пък Хали може да каже, нали, ако изпусне центъра топката, какви биха били последствията, и по някой път разликите са дори несравними. Така че ние от работата с тях сме се научили много неща, които са пренесли в дейността на клуба към организация на медицинската дейност, работата с децата, която се случва, и това е една полза, която отива отвъд нещо, което може с пари да се измери, и за нас вече се е превърнал дори критично важно като организация. Като едно следващо нещо, това е
работата, която ние искаме да продължаваме да развиваме в сферата на превенцията и диагностиката, защото поне изминалия сезон, това, което в клуба ние забелязахме, е, че много от проблемите, които имахме в по-предходни, ние бяхме успяли да ги решим чисто на ниво какво се случва с футболистите ни, с една по-добра работа в тази насока, което първо ни спести пари и второ ни позволи в моментите, в когато ние трябваше да разчитаме на футболистите, те да бъдат налични. Нали, то може да звучи също очевидно, но с сега по-дългия шампионат, който се играе в България, участието в мачовете на купата, нашите футболисти вече играят значително повече мачове и за нас да можем да разчитаме на тях в моментите, в които са необходими, е критично важно като дейност на нас, като организацията. И не на последно място, то е така, може би, прераства и в по-социалния аспект на това, което правим, е насочеността към работа с децата и въобще промотирането на спорта като цяло е една така много важна част от това партньорство, защото ние това, което виждаме и което научаваме, работейки с Аджибадем, са точно нещата и ние с господин Марков сега говорихме точно преди срещата, как малки усилия в тази сфера всъщност превъзхождат многократно ползите, които в едно болнично лечение, дори може би вие ще кажете, после не могат да бъдат по никакъв начин адресирани. Напоследно, за да не ставам скучен, аз искам да благодаря и на Джабадем, като че част от партньорството е насочено и към привържениците на клуба. Не е много ясно, но да използваме днешния ден да кажа, че всички картодържатели на Левски, които притежават сезонни билети или пък са закупили карти на клуба, де-факто ползват солидни отстъпки от услугите, които болницата предоставя или болниците, за да бъдем по-точни. Така че се надяваме нашите привърженици следващия път, когато им се наложи да избират къде да се лекуват, не само да се обърнат към Аджибадем с идеята, че там ще им обърнат внимание, да знаят, че ще получат и една добра отстъпка. Преди да дадем на господин Марков думата, аз предлагам да му дадем един подарък. По-ценен подарък не съм получавал от години. Девятка, забележете. Съжалявам, че няма снимката тук на девятката, най-голямата девятка, да, която аз познавам, но ще се снимам след това с удоволствие. Наистина благодаря. Господин Марков, думата е ваша. Чакайте, че не смея даже да я смачкам, така искам да се вижда. Малко е да кажа, че изключително приятно да се виждаме по такъв повод заедно с фен-клуба и с клуб. Футболния клуб Левски. Малко да се каже, че малко са моментите на щастие и на добро усещане за добър живот в нашия живот, защото той не е лесен. Той е труден, без съмнение. Малко пъти си даваме сметка, че всъщност спорта ни дава това, което обществото и хората имат нужда, чисто човешки. Да ви кажа честно, когато видях толкова камери, в първи момент се изненадах от такъв интерес, после си помислих, че тук има може би и нещо друго. А пък аз ще се опитам да го коригирам в някаква посока, дали има нещо друго или няма, не съм сигурен, защото около спорта, около здравопазването, вероятно и около начина на живота има винаги новини, които като че ли в някои случаи стават по-интересни за обществото или по-интересни за журналистите, не обвинявам никого. Моето желание и нашето желание е да провеждаме повече такива мероприятия и да правим повече такива стъпки и повече такива жестове в нашия живот, не само като организации и като хора, като обикновени хора, с които да предизвикаме интереса към усмивките, към усмивките на нашите деца, усмивките към спортистите, които ни радват на терена, защото това, което преживяваме с спортните мероприятия, възпитава нашите деца да имат друго отношение към живота и да отделят повече време за спорт, което дава повече живот. Тази връзка, може би малко я споделяме в публичното пространство, но трябва задължително да обясняваме. Аз искам да кажа, че удовлетворението от това, че имаме това партньорство, се вижда не само чисто служебно, ние не сме само служебно тук,
защото феновете и привържениците на спорта ще съществуват и съществували са преди нас, ще съществуват и след нас. Доктор Ваклинов, който е тук, е типичен пример. Той е фен, така както аз съм фен, така както всички ние обичаме спорта. И се надяваме, че имаме реципрочно отношение, защото го виждаме от страна и на футболните клубове, и от страна на спортните клубове като цяло. Това, което предстои да направим, е наистина да възпитаваме, да представяме на нашето общество онези моменти в нашите взаимоотношения, които биха ни предпазили от тежки последствия, от тежки травми, от тежки заболявания. Това е като цяло и ролята на здравеопазването. Ние не искаме да участваме тук в този процес само като лечебни заведения за болнична помощ, а наистина, както каза господин Краси Иванов, да успяваме да убедим хората, че трябва да мислим за своето здраве и за качеството на живот, тогава, когато можем да мислим за това. Така че, изключително радостен съм, че имаме тази възможност. Изключително радостен съм, че можем да говорим пред медиите и медиите да говорят за това, което се случва в нашата държава, защото не бива да започват новините, няма начин да се въздържа да го кажа, нали, защото винаги си го мислим, да започват новините само с криминални хроники. Нали, имаме хубави събития, имаме възможност да се усмихваме, да се радваме на този живот, пак го споделям умишлено, за да може, ако има начин, да акцентираме в тази посока. Фен-клуб Левски, фен-клубовете на останалите спортни организации са изключително важен елемент от ценностната система на нашето общество. Така че поддръжката, която осъществяваме, е именно и в името на това. Да разбираме, че отношението към живота трябва да протича в едно нормално русло. Спорта се е зародил тогава, когато е възникнало човешко общество, разумно човешко общество. Спорт ще има и години, след като много от нас няма да са живи, както се казва, и няма да са на тази земя. Така че ако можем да увеличаваме ролята на спорта и присъствието на хората и участието им в спортни мероприятия, това, което ние можем да кажем като участници в системата на здравеопазване, че това гарантира допълнителни години живот и допълнително възможност да живеем по-качествено, без никакво съмнение. Изключително приятно ми е да обявя, че ние предоставяме възможност на футболен клуб Левски и на фен-клуба на Левски да ползват отстъпки, които са един малък жест и малък знак на нашето уважение и нашия респект към това, което правят спортните деятели, специално спортните деятели от футболния клуб Левски. Така че ваучерите, които ще ви покажа след това нашите колеги от отделите, които се занимават с промоциите на тези дейности, са малкия жест, който и визуално допълва нашите действия, защото ние така или иначе, като лечебни заведения, сме длъжни да оказваме помощ на всеки, който потърси такава помощ, безусловно. И това, че се налага да го правим в петък или в събота или в неделя, нямаме избор. Ние сме 24 часа в денонощието, 365 дена в годината, без никакво съмнение на разположение. И не бива никой да се притеснява да ни търси в такова време, когато именно, защото малко хора в България разбират, че борбата с болката дори, а не с тежък проблем здравен, е нещо, което се подценява в тази страна. Но ние имаме отношение към този въпрос. Ние имаме отношение, това не бива да допускаме да ни боли. По никакъв начин. Можете да разчитате на нашите лечебни заведения, всички, без съмнение спортистите, когато са в ситуация, безусловно с най-голяма скорост, но и всички останали граждани на обществото, правя си и реклама, не ме разбирате, ама не го правя за нас, правя като граждани, защото всички потребяваме. Нека да бъдем сигурни, че помощта, която оказваме на хората, е от най-високо ниво. Трудно можем да кажем нещо повече. Аз мисля, че оценката дават самите посетители на лечебните заведения. Ние обещаваме, че ще бъдем активни участници в мероприятията на фен-клуб Левски, на футболен клуб Левски, защото, както казах, това ни харесва изключително много. Бройката на ваучерите, която даваме в момента, искам да споделя, че е съвсем символична и тя не е нещо, което би означавало, че видите ли, измерва се тази подкрепа само с една такава бройка. Господин Краси Иванов обяви, че ние предвиждаме допълнително разширяване на тази възможност за предоставяне на такива условия на повече хора, които имат нужда от помощ, защото, както казах, това ни е, както се казва, задължение и това ни е ежедневна работа. Отново, благодаря за вниманието, няма да отнемам повече време, защото разбирам, че то е скъпо на всички ни, а и самото време, в което провеждаме, макар и петък след обяд, може би някой искат да отделят повече свободно време, за да могат да участват в спортни мероприятия, без съмнение. Така че благодаря за вниманието още веднъж. Набързо и към Халит Ям.
Robert. Yes, I'm very happy that the hospital Acıbadem came to join the club, because like how you all know, our work is a lot of training and we need to be healthy in the first time. If you are not healthy, you're gonna have less performances. So, and I have a personal also experience from the hospital, because my wife is going there, you know. But it's for good, I hope. Yes. Not yes. Excellent, yes. Everything was perfect, really, and she even decided to born the child here because of this. So, you know, I had very good experience. And I really hope that it will be very, very long time with the club. Wish you once more and once more and once more. Once more, exactly. Бързо много съм щастлив, че Левски подновява своето сътрудничество с Acıbadem, което е много важно и за мен, и за моите съотборници, като ние сме професионалисти, ние трябва да сме здрави, за да играем и да сме на терена. Също така, отличен опит мога да ви кажа, че жена ми често посещава болниците, тъй като решихме даже тук да имаме своето дете, така че опитът ми е наистина отличен с Acıbadem и се надявам дълги години да продължи. Добре, има някакви въпроси относно тази тема, иначе после ще говорим отвън. Еко шеговито, но горе-долу е свързано все пак с Ритиан, както става дума за болнични услуги, за медицински услуги. Дали знае какъв е пряко на България, дали си го харесва? Do you know what nickname is here in Bulgaria? And do you like... I don't hate it. But I know, yes. Не го мразя, но знам какъв е, да.